Случвало ми се да полегна на някоя горска поляна, да отпусна тялото си, да разседлая сетивата. Коне, пътували далеч. Оставям ги морни, прашни, да прахтят, дорде не се нахранят и напоят. Хубаво е да си починат, но не това е най-доброто. Понякога, обаче, ей тъй, от нищото, незнайно откъде, призрачно ехо може да ги стресне. И тогава разбирам, че точно това съм чакал. Конете, сетивата ми да подивеят. Сърцето ми да поудее и да ме обземе оная творческа треска, в която безразсъдно да създавам. Един първичен ураган. Това навярно е в кръвта ми. Това навярно е в кръвта ни. Кодът, внедрен от божествената ръка в душите ни, преминава несъзнателно, лек, като повей на времето, бавен и вечен, нерушим. Песента. И ако някой те запита за нас, българите, за нашата страна, онази страна на духа, затвори очи и помълчи, а сетне запей или затънаникай. Онази песен, за която се сетиш или душата ти измисли в този момент. Питам се, слушайки нашински песни, нима преди нотите, преди партитурите, отвъд теорията е нямало песни. Всички знаем, че е имало, но много са изгубени, не вписващи се, не отговарящи на модите. Но нещо все пак е останало. То бушува в оня първичен ураган. Тази вечер, уважаема публика, ще можете и вие да разседлаете своите усещания и да ги пуснете да се нахранят и напоят в самобитното и необятно поле на българският фолклор. Добър вечер, уважаеми гости, и добре дошли на първото издание на музикалния форум Нощ на хоровете. Една идея, която днес става реалност в партньорство с агенция Скил и с подкрепата на Национален фонд култура. Днес, в Световния ден на музиката, полагаме началото на един формат, който ще има за цел да възстанови, допълни, съхрани и развие дългогодишните традиции в областта на фолклорното хорово изкуство, които Варна имаше до неотдавна. Честит празник, колеги, и попътен вятър! В тази годишното първо издание ще чуете едни от най-любимите на варненската публика народни хорове на една сцена. А професионално жури ще събеседва с ръководителите на формациите след концертната част. Акцент в програмата ни е и новата песен на Ралица Генчева, която ще чуем премиерно след малко. И тъй като днес ще се потопим изцяло в магичната атмосфера на акапелното пеене, молим всички да изключите звука на вашите мобилни апарати. Благодарим ви. И така обявявам първото издание на Нощта на хоровете за открито. Представям ви нашето жури в състав: Живко Желев, композитор и диригент, възпитаник на Националното училище за фолклорни изкуства Филип Кутев, град Котел, дългогодишен артист-оркестрант, концертмайстор и музикален ръководител на хора и оркестъра в професионален фолклорен ансамбъл Добруджа, град Добрич, носител на най-високи отличия – златна лира и кристално огърлие от Съюза на българските музикални и танцови дейци. Доцент Йорданка Неделчева. Завършва Средно музикално училище за народна музика, град Котел, и Академия за музикално танцово и изобразително изкуство професор Асен Диамандиев, град Пловдив. По време на обучението си става един от основателите на фолклорен ансамбъл Тракия. Работил е като диригент на ансамбъл Варна, диригент на хора в Национално училище по изкуствата Добри Христов, град Варна. Преподавател във Варненски свободен университет Черноризец Храбър, автор на сборници с народни песни и носител на награда Варна. Николай Горбанов, доктор в професионално направление музикално и танцово изкуство, асистент по дирижиране на народен хор и дирижиране на народен оркестър в Академия за музикално танцово и изобразително изкуство професор Асен Диамандиев, град Пловдив, и диригент на академичен народен хор.
И Таня Величкова, възпитаник на Академия за музикално танцово и изобразително изкуство професор Асен Диамандиев, град Пловдив, където е артист-солист на щатния хор. Артист-солист на ансамбъла при ГУСВ София, солист на БНР и БНТ, дългогодишен преподавател по народно пеене и камерни вокални ансамбли в Национално музикално училище Любомир Пипков, град София. Време е да посрещнем и първият участник в Нощта на хоровете. Представям ви народен хор при Национално училище по изкуствата Добри Христов, град Варна. Хорът е създаден през 2004 година. Негов пръв и дългогодишен диригент е доцент Йорданка Неделчева. След нея зад пулта застава Женя Райчева Янева, диригент и преподавател по народно пеене и вокални ансамбли в училището. Народният хор е съставен само от ученици в специалност народно пеене от 8 до 12 клас и неговото основно предназначение като част от учебния процес е обучаването на младите народни певици и певци в областта на хоровото и ансамбловото музициране. Репертуарът на народният хор включва както класически образци от народното хорово творчество, така и пиеси с новаторски похвати и звучене. Изпълняват се обработки от Филип Кутев, Стефан Мутавчиев, Коста Колев, Христо Тодоров, Николай Кауфман, Димитър Христов и други. В годините народният хор при Националното училище по изкуствата Добри Христов, град Варна е носител на множество отличия от национални и международни конкурси и ежегодно е неизменна част от многобройните концертни изяви на своето училище и на град Варна. В тяхно изпълнение ще чуем песните "За тебе, моме", обработка Христо Тодоров, солисти Огняна Върбанова и Кристиян Петров, и "Мито Мори", обработка Стефан Мутавчиев, солисти Мелинда Петрова и Теодора Славова. Нека ги посрещнем с аплодисменти. Moria
мори да знам добро, да знам и то мори да знам добро. Дека че те земе ми то, дека че те земе, ја ще продам, доче не река шта че ти продам. Црно чочи мъжни дони, дай ги на мене. Бела лозице, дай го дай. Не дам на не мори, не дам на не мори, зараз страшни ядове. Кога оро игра молети со мене рипаше, кога оро игра молети со мене рипаше, оно земи стапеше лечелите ми казаше, ръцете ми ловеше, пръстене ми падая, едни ги избирая, не знам, на ми давая, на ми давая, не помня, давая. Да знам и то мори, дека че те земе, момент ми доле. Диплом за участие в първото издание на Нощ на хоровете се връчва на Народен хор при Национално училище по изкуствата Добри Христов, град Варна. Нека да ги изпратим с аплодисменти. Вторият участник тази вечер е с впечатляваща история и биография. Представям ви хорова фолклорна формация Неранза при Народно читалище Елин Пелин 1977 година. Хорът е създаден през 1980 година, а името Неранза приема от героиня от разказа Напаст Божия на големия български писател Елин Пелин. През годините формацията има безчетни участия, лауреатски звания, медали и признания от стотици форуми и фестивали на българската народна песен. Още преди 30 години Неранза създава своите първи записи в Радио Варна, участва в предаванията от Българско по българско, Съботна трапеза и много други. За Неранза специални песни са писали известните композитори Петър Льондев, Петър Крумов, Найден Найденов и много други. С много уважение и респект се изпълняват песни на Филип Кутев, Иван Вълев, Стефан Кънев, Кирил Стефанов, Радослав Данов, Атанас Илиев. Диригент от създаването през 1980 година, тъй до днес, е госпожа Кичка Христова, един творец, отдаден на българското фолклорно песенно изкуство. Тя е носител на престижни награди от Министерството на културата, Министерството на образованието и, забележете, Министерството на отбраната. За високи художествени постижения Съюзът на българските музикални и танцови дейци я награди с златна лира и кристално огърлие. Удостоена е изпочитен знак за заслуги към Варна. В тяхно изпълнение ще чуем песните "Влязла Рада в градина", обработка Стоян Гагов, "Из двор ти ходят деномо", обработка Найден Найденов, аранжимент Венелин Мотавчиев и "Песен за България", текст Евтим Евтимов, музика Иван Вълев. Нека ги посрещнем с аплодисменти. Влязла Рада в градина, хей Мария, до
Диплом за участие в първата нощ на хоровете 2023 година получава хорова фолклорна формация Неранза при Народно читалище Елин Пелин 1977 година с ръководител госпожа Кичка Христова. Аплодисменти. Уважаеми дами и господа, представям ви третият участник тази вечер. Народен хор при представителен танцов състав Шарена гайда от град Варна. Създаден в края на 2022 година, Народният хор към представителен танцов състав Шарена гайда е най-младата хорова формация в град Варна. Едва на една година. Хорът е съставен от любители-певци, обичащи обработеният фолклор и хоровото изкуство. За кратката си история хорът взе участие в концертни програми в град Варна и беше част от празничните програми в село Ягнило, село Бозвелийско и село Кривня. Формацията направи и своето първо конкурсно участие в празника на фолклорното изкуство като жива вода в град Суворово, където беше отличена с първа награда. Ръководител на хора е Наталия Петкова, главен художествен ръководител Димо Александров. В тяхно изпълнение ще чуем песните "Пусто, но лудо и младо", обработка Атанас Илиев, и "Девойко Мари хубава", обработка Атанас Наумов. Нека ги посрещнем с аплодисменти.
Сипни ми винце да пия, девойко. Да пием, да се напием, девойко. Диплом за участие в първото издание на Нощта на хоровете получава народен хор при представителен танцов състав Шарена Гайда от град Варна с ръководител Наталия Петкова. Нека ги изпратим с аплодисменти. Като жарава свети градът нощем и понякога, само понякога, в определено време, когато въздухът сякаш е кристален и гледаш светлините нейде от високо, първо ще почувстваш с кожата си призрачен тътен. Сърцето ти ще забие силно и тогава, ако присвиеш очи, може да го видиш. Великан, прозрачен, без цвят, без лице, без дреха, крачи върху въглените на града. Един божествен нестинар. Току приклекне или се наведе, докосне нещо или някого, изправи се и продължи спокойно. Уважаема публика, за мен е чест и удоволствие да ви представя една докосната душа. Ралица Генчева, ученичка в Националното училище по изкуствата Добри Христов, град Варна, с преподавател Ваня Друмева. Ралица получи нашата творческа стипендия, с която бе създаден авторски аранжимент и професионален звукозапис на фолклорна песен. В нейно изпълнение ще чуем песента "Заспава ми е Янчица", песен от репертуара на Димитричка Шопова, текст и музика народни, аранжимент Живко Желев, съпровод оркестър Бисери и приятели, град Добрич, тон режисьор Петър Петров. Тази вечер вие ще имате удоволствието първи да чуете тази песен. Нека да я аплодираме. Заспала ми
Нека да изпратим Ралица с аплодисменти. Време е да ви представя и нашия четвърти участник тази вечер. Една формация, емблематична за града ни. Женски народен хор «Цветница» при Народно читалище Асен Златаров, град Варна. Хорът е основан през 2005 година от Атанас Илиев, художествен ръководител и диригент на хора. Той издирва певици, които обичат народната песен, имат опит в хоровото пеене и желание за работа в състав за обработен песенен фолклор. Хорът има в репертуара си солови, камерни, ансамблови и акапелни песни, в това число и ортодоксални песнопения и песни с съпровод на орган. Атанас Илиев е завършил Музикалната академия в София, освен като диригент е работил и като музикален редактор, водещ на телевизионно предаване. Член е на Съюзът на българските композитори, автор на много хорови, оркестрови, солови и камерни произведения, танцова и театрална музика. Помощник-диригент е Христина Кателиева. В тяхно изпълнение ще чуем песните «Алтън Мара», обработка Кирил Стефанов, и «Отмет ли са ти устата», обработка Коста Колев. Нека ги аплодираме.
искрени в очите. Мари Маро, Алтан Маро. Мари Маро, Мари Маро, Алтан Маро, евесите моми, леле Мари Маро, Алтан Маро, еви краешките. Диплом за участие в първото издание на музикалния форум Нощ на хоровете 2023 година се връчва на женски народен хор Цветница при Народно читалище Асен Златаров, град Варна. Нека да ги изпратим с аплодисменти. Едно козарче, катерило се по скалите заедно с козите, поседнало да си почине и докато бавно вдишало, очите му поглъщали величието Господне. И щом дошло време да издиша, от устата му се понесла ангелска песен, която удивила всичко живо, а животните слушали кротко. Един друг, млад и благочестив клесар в катедралният храм Света София, Константинопол, бил подложен на присмех от неговите приятели за това, че бил неук и това дълбоко го разстроило. Цяла нощ прекарал в молитви и сълзи, когато обаче бил толкова изтощен, че почти да изгуби свяст, пред него се явила Богородица със свитък в ръка. Тя се усмихнала и поставила свитъка в устата му. На другия ден клесарят демонстрирал знания и певчески умения, нечувани до тогава, и онези, които му се присмели, станали негови учители. Тази вечер, в Нощ на хоровете, ще почетем двама светци, двама души, които са в основата на развитието на източното църковно пеене. Козарчето, българинът Йоан Кукузел, ангелогласни, и клесарят Роман Сладкопевец. А сега по сценарий трябваше да ви представя нашият специален гост в първото издание на Нощ на хоровете. Народен хор при професионален фолклорен ансамбъл Добруджа, град Добрич. Но хорът е възпрепятстван поради ненадейно трагично събитие в семейството на една от певиците. А както сами видяхте и чухте, всеки глас е незаменим. Дано скоро да успеем да им се насладим. Тук обаче, вместо хористи, са едни прекрасни и талантливи музиканти. Едни момчета, които умеят да накарат публиката да ги аплодира при всяко тяхно изпълнение. Представям ви оркестъра на професионален фолклорен ансамбъл Добруджа, град Добрич, и солистка Евелина Савова. Ансамбълът е създаден през 1954 година в град Добрич с мисълта да съхрани и обогати вековната духовна традиция на хората от този край. Със своето ансамбово изкуство Добруджа е признат за един от най-добрите представители на фолклорният жанр в България. Изпълненията на ансамбъл Добруджа са включени в третото издание на придобилия широка популярност компакт диск на Марсел Силие «Мистерията на българските гласове» и в магическите гласове от България на белгийската фирма Славия Продакшн. Неповторимият маниер на музициране, специфичен за добруджанския фолклор, заради съчетанието между традиционните инструменти – копанка, гайда, кавал и тъпън, и не до там познатият инструмент хармоника, е запазена марка на ансамбъл Добруджа.
На вълнуващото изкуство на ансамбъла се радват зрителите от десетки страни: Белгия, Франция, Русия, Великобритания, Италия, Ирак, Нигерия, Китай, Холандия, Швейцария и много други. Музикален ръководител и диригент е Живко Желев, а главен художествен ръководител Стоян Господинов. В тяхно изпълнение ще чуем музикална разходка по музика на Живко Желев, Добруджанска тройка с оркестър, музика на Коста Колев, две песни Мома Калина и Вила се лоза винена, аранжимент Живко Желев, и младежка сюита, музика на Милчо Василев. Да ги посрещнем с аплодисменти. Oh,
Диплом за участие в първото издание на музикалният форум Нощ на хоровете се връчва на оркестъра на професионален фолклорен ансамбъл Добруджа, град Добрич, с ръководител и музикален ръководител и диригент Живко Желев. Национална секция на ЦИОВ България подкрепя първото издание на Нощ на хоровете и връчва специална награда. За да я получи, каня на сцената главният художествен ръководител на професионален фолклорен ансамбъл Добруджа, Стоян Господинов. Грамота за цялостен принос в развитието на хоровото и музикалното изкуство в България се връчва на Народен хор и Народен оркестър при професионален фолклорен ансамбъл Добруджа, град Добрич. Усещате ли? Конете са сити. Това сме ние. С урагани орем нивите си, а Бог засажда загадки и изпитания в браздите. Трябва по-често да вдигаме глава от пръста. Трябва и да поглеждаме към цъфналите дървета, към натежалите плодове. Да пуснем конете да пасат. Пък знае ли човек? Може някое ехо да ги стресне. Благодарим ви, че бяхте с нас. До нови срещи!